Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее малка червена звезда. Смърт на фашизма! Свобода на народа! Ей, бай Марине. Най-сетне. Тук е Серге, тук е. Как е, Бомба? Щаба е свикан, чакаме само тебе. Другари, по решение на Централния комитет, утре всички партизански отряди минават в решително настъпление. До сутринта на 9 септември цялата власт в България трябва да бъде в ръцете на народа. На тебе, другарю Сергей, Централният комитет възлага особена задача. Червената армия всеки момент може да влезе в България. Врагът вижда своя край. Затова някои от най-опасните се готвят да избягат. Ти знаеш какво има предвид Централния комитет. Велински не трябва жив. Колата е вънка.
Ти готов ли си? Да. Остави, аз ще го взема. Тежко е, когато човек свикне с нещо. Ние пак ще се върнем. Съмнявам се в това. Пък и няма за какво да се връщаме. Багажа прибран ли е? Да. Марго пак се обажда. И какво? Иска да дойде с нас. Ти какво и каза? Както беше наредил. Ние заминаваме с германците посока Кюстендил. Тя да се опита да се измъкне през Пирот Ниш. Среща в Белград, ако не успее, Виена. Тя ще успее. Хубавата жена сама се оправя. Аз обещах, че ще й се обадиш, ако имаме възможност на тръгване. Съжалявам, наистина нямам възможност. Човек не може да вземе всичко със себе си. Има ли достатъчно бензин? Тъй верно. До Пловдив ще стигне, шеф. Ало? Господин Верински заръча да ви съобща, че идва след малко при вас.
Добър ден, другарко. Много бързате. Може да забравите нещо в бързането. Момент. Какво искате от мен? Съвсем малко. Искам да ми кажете в каква посока е избягал господин Велински. Не знам. Откъде мога да знам? Какво общо имам аз с него? Естествено. Втори въпрос. В каква посока смятате да заминете вие? Това не е ваша работа. Принуждавате ми да ви кажа, че вие сте арестувана. В името на народната власт ви арестувам като полицейски агент. Защо? Се изпусне влака, господине. Кога тръгвате? 10 без 10. А следващия влак кога е? Други влакове за Белград няма. Добре, чакай долу. Значи среща в Белград, другарко. Слушайте. Вие ме познавате добре. Имам всички основания да ви задържа. Народният съд няма да се трогне от хубавите ви очи. Затова говорете, докато имате възможност да говорите. Защото и аз бързам. Те тръгнаха с кола през Кюстендил. А защо не са взели и вас? Път е бил опасен. Не знае ли как ще ги приемат германците? Значи за вас опасен, а за тях не. Друго? Друго нищо. Велински поръчал да взема всички скъпоценности и никакви банкноти. Той ли говори с вас? Не, Каишков. Кога? Преди 2 часа. Не се ли сбогува с вас? Не. Сега слушайте. Обзалагам се, че вашия любовник не е тръгнал нито за Кюстендил, нито за Белград. А тъкмо в обратната посока. И аз ще го намеря. А през това време вие няма да мърдате от тука. Ще ме заключите ли? Да. В банята. Хайде. И без никакъв шум. Тук е по-удобно от телефонната кабина, а? Като се върна, ще ви пусна. Ей! Ела тук. Забайте, господин... Да си видял господин Велински. Беше заранта тук, после излезе. И накъде отиде? Ами не знам. Знаеш ли кой на къде отива сега? Бягат. Бягат. Ами ти защо не бягаш? Ами знам ли, господине? Те събраха парсата, ние ще плащаме сметката.
Ами който трябва ще плаща. А Велински на къде отиде? Ти не разбра ли? Не знам. Честна дума не знам. Сам ли беше? С още двама души. С още двама души, господин. Слушай, старши. Аз съм представител на народната власт и ти заповядвам да кажеш къде е избягал Велински. Така кажи, бе. Слушай, с Мерцедеса с двама души по посока тръгнаха. Тук има ли някаква кола? Или мотор? Да, ела с мен. Отзад, дежурни, ела с мен. Готово, господин Чал. Мира! Къде? Гъм! Не го върш! Слушай, началство, нали всичко ще ми се зачете, а? Карай. Удари последния час на врага. По нареждане на партията, ние трябва да вземем властта и да ликвидираме всякакъв опит за съпротива на фашистите, полицията и армията. Славната червена армия идва, другари. Нека бъдем достойни за свободата си. Да не позволим на фашистските остатъци да отправят дори един изстрел срещу руските витязи. Понимаеш? Понимаем! И така, този ден ще бъде нашия ден, другари. Дето се казва, и на нашата улица ще изгрее слънце. Отрядът ще влезе в града по определения план. Смърт на фашизма! Свобода на народа! Това е. Друго няма. Какво ли правят сега, господа министрите? Който остане, плаща. Този път ще се плаща за всичко. Че нека един път и те да се бръкнат. То какво беше до сега? Каишко в упала каиша. С малко повече ум можеха да се измъкнат. Англичаните да са сега в София. Руснаците ще да останат с пръст в устата. Това още не се знае, шефе. И още как се знае. Сталин няма да отстъпи нито педе земя никому. Шефе, ще спрем ли в Пловдив да хапнем нещо? Не. Вземаш само бензин и право в Свиленград. Няма да се очудя, ако съветски парашутисти не отрежат пътя. Слушам, шефе. Какво става, бе? Хайде да го взимат мътните. Не е свещене. Не е свещаки. Бе, ти разбираш ли нещо от тази работа? Абе, поразбирам аз. Разбираш.
Ей, сега ще го правим. Ей, сега. Побързай. Нали виждаш началството? Не ще. Опитай още веднъж. Ще стане ли? Лоша работа, началство. Държавата закъса, машината закъса. Началство. Нали ще ме запомниш, а? Казвам се Игнат Христов Петров от Опит свет. Лошо никому не съм направил. Айде, давай да бутаме. Какво прави тук, бе? Не виждате и каква кайма ще стане. Да се благодарите, че имам спирачки бомба. Ти кой си, бе? Ако мене не познаваш, кого ще познаваш? Аз съм Киро Факиро. Оне дете сам си прави автомобилите и сам се надбягва. Не четете ли вестници, господине? Първо място в Брюксел. Първо място в Марсилия. Първо място в Амстердам. И предпоследно в София. Рядла? Рядла? Кой има? Дайте да оправя. Слушай, Киро. Да? С тебе можем ли да настигнем една кола, която отива до Свиленград? Кола? Каква кола? Мерцедес. Кой модел? Новия. Къде са? 2 часа преди нас. 2 часа. В Свиленград ще си пием кафето и ще ги чакаме. Бите? Началство, нали ще ме запомниш? Аз нищо лошо не съм направил. Абе, щом нищо не си направил, няма страшно. Ай, мръдни мотора. Трябва да стигнем границата по светло. Ще ни чака ли някой? Да. Какво се умърлушо? За Сергей. Нещо тук ме стяга. Сергей винаги се оправя. Ще се оправя и сега. Стига!
Индра! Сега и Господ не може да ни стигне. А сега съм на работа при едни циркачи. Пари ще ме питам. Как ще ме направил тая кола? С двете си ръце викам му. Да. Моторът го отляха в Лиеж. Поталата са английски. Скоростната кутия ми я направи един италианец. Но да ти кажа, акълът ти е български. Това са гуми от Мерцедес. Добре, давай. Не е ли време да спрем и да се приобличам? Добре. Отбий тук вляво. Паспортите ви са на шведски дипломати. Поне малко трябва да забележите на шведи. Горе ръцете. Горе ръцете, шефе. Вие репетирате ли нещо? Не допущам, че сте такива идиоти. Горе ръцете, ти казвам. Искате да работите за своя сметка. Стига сме ти слугори. Полицейския пролетариат възстава. Само, че за да работите за своя сметка, трябва да имате и свой мозък. Без мене пукната пара не струвате. Ти да не мислиш, цял живот ще блъскаме за тебе. Не си познал. Той път душът те излага. Паролата за връзка. Няма парола, аз съм паролата. Паролата ти казвам, иначе ще броя до 3 и ще си заминем без парола. Това малка парола ли? Секретни документи и пари. Казвай. Каквото и да правиш, ти си оставаш Каишков с Каиш. 1. Все пак, ти дойде. И трябва да ти признае тъкмо на време. Аз винаги пристигам на време. Бях абсолютно сигурен, че ще се измъкне. Никога не съм бил толкова сигурен. Аз също. Тръгваме ли? Да, чакай. Не се притеснявай. Тръгваме само, че назад. Как? Але ти идваш с мене? Не е ли по-добре ти да дойдеш с мен? Слушай, Деянов, нека да не започваме от начало. Да ти признае, зарадвах се, като те видях. И аз. Хайде, качай се в колата и да вървим. Само ако дойдеш с мене. Хайде, не се вълнувай. Али се разбрахме? Нищо не сме се разбрали. Предпочитам да остана тук.
Никой не обича да го дарят жив. Не искаш да дойде с мене. Тогава аз тръгвам, а ти стреляй. Пали колата. Слушай, какво искаш да правиш с мене? Ще те заведа пред Народния съд. Пали. Не ще. Пали. Наистина не ще. Щом не ще вървиш пеша. Хайде. Върви пред мен. Никога не съм обичал фанатиците. Може да обичаш каквото си искаш, но се старай да вървиш пред мен. Чакай, аз съм по-млад, дай аз да го нося. Хайде. Само да не си помислиш, че ме е страх. Никак даже. Хайде, хайде. Чудя се как не може да разбере глупавата ти глава какво губи. За последен път ти предлагаме ела с мене. На оня свят никой няма да те пита от коя партия си бил. Важното е като умираш да кажеш: живях както си исках. Хайде, върви.
Отляво. Аз отивам при радиостанцията. Бягай. Хайде. Горе седе! Кои сте ви? Генерале, властта е в ръцете на Отечествения фронт. Господа, изпреварихте ни. Докато умните се наумуват, лудите се налудуват. Разрешете да доложа, господин генерал, че нито вие сте умните, нито ние сме лудите. Отведете го. Ами сега, какво да правим? Да се обадим? Дигни. Адютанта на генерал Груев, капитан Донев слуша. Свършете ме с господин генерала. Тук е полковник Мордаров. Слушам, господин полковник. Полковник Мордаров, командир на моторизирания полк. Само той ни трябва. Подай ми телефона. Какво има, полковник Мордаров? Господин генерал, съгласно вашата заповед, полка е в бойна готовност. След половин час ще навлезем в града и ще заемем всички посочени в заповедта пунктове. Заповядал съм да се стреля без предупреждение и да се смаже всякакъв опит за съпротива. Отлично, полковник Мордаров. Но нашите действия трябва да се съгласуват с щаба на войската. Чакам връзка. Затова останете в бойна готовност, без да напускате казармата. До 20 минути ще ви пратя адютанта капитан Донев. Донев с точни указания. Слушам, господин генерал. Но ако бъдем нападнати от комунистите, полка ще действа съобразно вашата първа заповед. Правилно, полковник Мордаров. Ако ви нападнат комунистите, унищожавайте ги без остатък! Слушам, господин генерал. Без остатък. Ако моторизирания полк навлезе в града, ще ни избият като пилци. Ние нямаме и 100 човека, а те са над 1500 души. Войска. Без войниците няма да минем. Но как да постъпим? Страхиле! Предай бързо в колата. Задачата е следната. Камионите след нас, посока артилерийския полк. Трябва да предварим утрото. В противен случай полковник Мордаров ще ни създаде доста неприятности. Понимаеш? Ясно.
Ние с войводата ще се позанимаем с полковника, а вие ще обработите войниците. Понимаеш? Ясно. Бомба. Ще го разиграваме до край. Ще бавим колкото можем. Понимаеш? Понимаем. Ама това Мордаров си е жив убиец, ще знаеш. И ние можем да стреляме. Карай. Заповядайте, господин капитан. Чакат ви. Камионът е с нас. За камиона нямам нареждане, господин капитан. На моя отговорност, подофицер. По заповед на генерала, тия хора трябва да ги заведем в казармата. Не може, господин капитан. Добре тогава. Нека останат при вас. Другари, след като тръгнем, действайте внимателно. Вдигай. Какво правите? Господин подофицер, да се разберем с добро. И вие имате, и ние имаме оръжие. От днес на власт е народа. Вие сте свободен от всички задължения към старата власт. Оставете ни да си поговорим с войниците. Другари, към казармата! Полковника ви чака, господин капитан. Всичко това е необяснимо, капитане. Ало! Ало! Щаба на войската иска да ни върже ръцете. Този момент. Ало! Ало! Господин полковник, аз съм изпратен да ви предам заповед на генерал Груев. Разрешете да ви доложа, че в този момент армията се намира в преговори с Отечествения фронт. Как? Но това е предателство. Съвсем не знам какво е, господин полковник. Какво искате? Да правим съюз с комунистите? Защо не, господин полковник, ако това ще спаси България? От кого? От враговете й. Войници! Не стреляйте срещу нас и непобедимата съветска армия! Позор на тия, които стрелят срещу братята освободители! Другари, тази нощ властта в нашата страна е поета от правителството на Отечествения фронт. Всички нареждания на монархо-фашисткото правителство
са незаконни. Слушайте и изпълнявайте волята на народа! Горе ръцете! Господин полковник, генерал Груев е арестуван преди 2 часа от предателите на родината. Тези типове пред вас са комунистически агенти. Докато вие разговаряте с тях, те се опитват да разбунтуват полка. До стената! Дигни ръцете нагоре. По-високо. Така. Другарчета, много сте избързали, а за това се плаща. Разрешете аз, господин полковник. Ставете, аз! Не, аз! Алеша, Сергей Петрович, какво ти? Алеша, аз съм. Алексей Петрович, Алеша, какво ти? Аз съм. Алеша. Няма страшно, Николай. Имаме още работа. Полк, мир! Другари, гледайте към мен. От името на Народоосвободителната армия аз поемам командването на полка. Заповядвам! Всички войници се прибират незабавно в помещенията. Батарейните командири, при мен. Партизанският отряд да се строи при портала. Николай, давай. Войници! Другари! Свободата дойде! По цялата страна се веят знамената на революцията! Могъщата съветска армия идва! И никой не може да я спре! Никой не може да върне колелото на историята назад! Другари! Над България изгрява сияйна зора! Ура! Пушка на работ, партизан за бой се страх, крата пушка. Върве шумят горите, и то е токен мокорой, народна български се вдигна, решите лен велико бой.
ги уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада, другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда.